Едно от най-добрите ми попадения, бюджетен арабски парфюм само за 45 лева, който е гурме, но изключително нетипичен гурме. Както знаете, аз страшно много харесвам парфюми, които мириш на нещо сладко, на нещо вкусно, на сладкиши. И всъщност имах възможността да тествам Caramel Oud на тази марка, която не мога да произнеса, извинявайте. Изключително красив гурме аромат. Флаконът няма да коментирам. Арабите правят много красиви флакони, подходящи за подарък и седи добре в колекцията ви. Това е един от най-интересните парфюми с карамел, които напоследък съм тествала, тъй като не е само много сладък карамел, ами е примесен с луд, но без уда да накъртва, защото ако има твърде много луд, лично аз не го харесвам. Този парфюм за мен е страшно подходящ за леринг. Аз още не съм имала време, но бих пробвала да го тествам с някой по-ванилов парфюм. Аз имам и твърди парфюми ванилови. Мога да го пробвам и с Escapade Gourmand на Мейсън Матаха, но така или иначе, дори и сам той е страхотен. Много е кремообразен, много е интересен заради удът. Сега ще ви кажа какви нотки има всъщност. Във връхните си нотки има круша, мандарина и ананас. В средните си нотки има жасмин, гардения и магнолия. Аз изключително много харесвам магнолията като нотка, много пъти съм го казвала. В базовите си нотки има кехлибар, кашмеран, сандалово дърво, пралина и мускус. Това са изключително интересни нотки. Пралината, знаете, това са си сладки такива като бомбони. Кашмеранът е много интересна нотка, тъй като той е синтетична нотка, която напомня на Кашмир. Въобще тази композиция от нотки изключително красиво се развива във времето. Доста голямо развитие претърпява, поне на моята кожа, парфюмът. Със сигурност бих ви препоръчала да отидете да го тествате на кожа в Perfume from Dubai. Знаете, те имат магазин, където можете да тествате ароматите на кожа, което аз винаги препоръчвам. Така или иначе, за 45 лева този парфюм си е без пари. На мене много ми харесва. Много е различен, много добре са балансирани тези нотки. Хем има цветни нотки, хем има карамел, хем има пралина, хем има кашмир. Изключително нетипични, но за мен добре смесени нотки. Мисля, че определено си заслужава хората, които харесват гурме аромати, да тестват този парфюм. Пак казвам, много е подходящ според мен и за леяринг. Ами, това е от мен. Споделете ми вие дали сте тествали този парфюм. Аз видях, че на тази марка има и други аромати. Споделете ми дали сте тествали и тях. Ще ви изпиша и сайта на Perfume from Dubai, ако решите да си го поръчате. Ами това е от мен. Чао!